Здравейте, приятели, и добре дошли обратно в канала ми. Днес ще ви разкажа за всички вълнуващи проекти, които предстоят. Те ще ви забавляват, предизвикат и вдъхновят. Нека започнем с първата поредица, която съм подготвил специално за вас. Първата поредица, която искам да ви представя, е седмица с мен. В тази поредица ще ви покажа как преминава една типично моя седмица от живота ми. Учене, работа по проектите ми и всичко между тях. Ще видите зад кадър на някои от най-големите ми проекти и ще следите моя прогрес и моите предизвикателства. А сега преминаваме към една от любимите ми идеи. Това са 30-дневни предизвикателства. Всяко едно предизвикателство ще ме изкара извън зоната ми на комфорт, като ще ме направи по-силен, по-дисциплиниран и ще ви вдъхнови да се присъедините към мен. Започваме като се откажа от любимите си храни и напитки и след това преминаваме към нещо, което може би звучи ужасно, но в същото време е супер полезно и предизвикателно. Това са 30 дни в ледена вана. Звучи ли ви интересно? Очаквайте още. А сега преминаваме към един от може би най-големите ми проекти, с които съм се захващал някога през живота ми. Това е късометражен филм, който ще бъде главната реклама на новата ми модна колекция, която ще бъде в стила на Old Money и посланието ще бъде за любовта. Ще има трейлери, ще има банери и ще има много изненади. Следете социалните ми мрежи, защото наистина съм подготвил страшно много изненади за този голям проект. А сега нека преминем към следващата ми поредица, която е След кошмарите. Може би повечето от вас са гледали предаването, в което шеф Манчев обикаля най-различни заведения в беда и им помага да се изправят на крака. Но чудили ли сте се какво се случва след това? Дали наистина тези промени са трайни? Аз съм човекът, който ще ви покаже дали наистина това е по този начин. А сега преминаваме към също един от големите ми проекти, които съм подготвил за 2025 година, който е под шапката на моята инициатива Ние можем. Това е благотворителен турнир по мини футбол, който ще бъде организиран в град Добрич. Целта е да се забавляваме и да съберем средства за благородна кауза. Разбира се, ще има страхотна атмосфера, вълнуващи мачове и всичко това ще бъде заснето и качено в моя канал. Точната дата и мястото на събитието очаквайте в бъдеще. И разбира се, ще продължа да споделям с вас най-различни клипове и влогове. За всеки ще има по нещо. Приятели, какво мислите за всичко това? Нямам търпение всички тези проекти да се реализират и да ги споделим заедно. Абонирайте се, последвайте ме в социалните мрежи, ударете по камбаната, за да не спускате нито един клип, защото както видяхте, предстоят страшно много емоции и приключения и ще се видим много скоро. Айде, край!